Хайде. Коста, бейби, настръме се в хотел Триада. Аз данката. Гуче е зад музиката. We have a little fun. Вече сме с добро настроение. Всичко е 6. Това е моето студио. Това е монитора. Това са клавишите, музиката, бейби. Welcome to my Тук виждаме едно такова от така наречените заболекарски огледала. За да може, нали, вежди, такива женски пенизи. Това е данката до мен, да ви го кажа. Сега трябва тук сме. Геоме да става да съм, брат. Чакай, това е гърдето тук. Нищо няма правя, няма още няма нищо правя. И така, на уличка, за сега.